Десетки възрастни хора се възползваха от възможността да зададат своите въпроси към служителите на регионалното управление на Осигурителния институт. От структурата обясниха, че винаги се отзовават при запитвания и въпроси, независимо от деня. Искам да използвам случая, за да призова всички осигурени лица отново да си получат, ако желаят, ПИК-код, което става в сградата на Асен Златаров 26, веднага, срещу лична карта, като с този ПИК-код те могат да правят справки. Съответно, могат да си изчислят, ако желаят, и прогнозен размер на бъдещата пенсия. Освен това, те могат да подават всички заявления по електронен път, а не да си губят времето и да чакат в нашата приемна. Сред хората, които проявяват интерес, са най-вече бъдещите пенсионери. Ясна е възрастта, на която трябва да бъдат, за да излязат в заслужена почивка през 2019 година. Жените ще бъдат на 61 години и 4 месеца и имат 35 години и 8 месеца осигурителен стаж. Съответно, мъжете ще бъдат на 64 години и 2 месеца и трябва да имат 38 години и 8 месеца осигурителен стаж. Те могат да се пенсионират до една година по-рано с 0,4% намаление за всеки месец, като намалената пенсия се изплаща пожизнено и тези пенсии се отпускат от датата на заявлението. Част от посетителите на НОИ в днешния ден заявиха, че са нужни промени в пенсионната система. Много работи трябва да се променят, трябва много работа. Преди всичко трябва да се промени коефициента, пенсията да бъде според трудовия стаж, не само според това какво е получавал, защото не смятам, че е редно да имаш 47-8 години трудов стаж и някой, който пък има 25 години трудов стаж, да взема малко повече от теб. Не смятам също така, че за 46 години трудов стаж съм заслужила 350 лева пенсия. Подобни инициативи като днешната се провеждат традиционно на 1 октомври. Отворени врати имаше във всички подразделения на Националния осигурителен институт.